Здравейте, прекрасни! Надявам се, че сте добре и честита баба Марта на всички. Извинете домашния ми външен вид, но това е положението. Както сте разбрали от заглавието, днес ще отваряме пратка от Shein на стойност 13 паунда, а това е комплект гел лак. Също така ще се помъча и да се лакирам. И искам да отбележа, че видеото не е за маникюристи, за хора, които разбират, защото наистина аз съм напълно невежа в това отношение. Не знам нито едно нещо, как се нарича, всичко ще го предполагам, пък да видим какво ще стане. Така, аз вече съм си нагласила някои неща, това съм си го купила отделно, проверих какви неща ми трябват, но мисля, че още едно нещо няма в този комплект. Сега ще видим какво всъщност има. Това е, то се вижда, че може би за отстрани кожичките или не знам, се намазват така, като вече сме готови, може би. И имам тук лакочистител, за да си махна този лак. Той е просто обикновен, като сега ще започна да вадя от тук, от кутията. Така, дръпнах малко нагоре и да видим какво има вътре. Всичко опаковано. Не знам с кое да започна. Добре, хайде започваме с това. Пак казвам, извинете ме, ако не знам кое как се нарича, просто наистина за първи път отварям такива неща и изобщо държа подобни неща в ръцете си и нямам представа дори как се използват. Това мисля, че поне от маникюра, на който съм ходила, почистват стария лак отгоре. Да отворим да видим. Ето какво има. Ще трябва да си пусна видео в YouTube как се прави, защото наистина нямам представа. Това е първото нещо. Ще го сложа някъде тук. То може би на мен за сега няма да ми трябва то, защото аз моя просто трябва да си го махна с лакочистител. Нататък. Да видим какво има тук. Това е за педикюр. Имаме една пинцета. Това е колко са, една или две? Една пиличка. Една пила, 180, не знам какво значи. Още една, пак 180, може би едната е по-ситна от другата, не знам. Втора пила. Това е за кожичките, нали? Имаме ногторезачка, четчица, когато ги изпилим. Ето някои неща и аз ги знам. Това е за кожичките. Тези неща не знам какви са, наистина нямам представа. Някой ако знае, може да напише в коментарите. Нямам представа какво е това нещо. Тези са, за френски маникюр. Още едни. Не знам дали ще вършат някаква работа. Продължаваме нататък. Тук е лампата. Сега ще пробвам да видя дали работи. Ще я включа към тази батерия, да видя изобщо дали работи. Ако изобщо има батерия всъщност. Да. Ето светна. Не знам как се използва. Има някакъв сензор. Поне работи. Ето. Важното е, че работи. Тази машинка ще я пробвам и нея, да видя дали и тя работи, защото тя е по същия начин. Как се... Да, и тя работи. Засилва се. Добре. Важното е, че работят нещата.
Продължаваме нататък. Тук вече ще са лаковете. Така, за качество няма да говоря, защото просто от Shein можем да си представим какво е качеството. Със сигурност не е хубаво, но това е положението. Значи в тази кутийка имаше 3 неща. Това са може би някакви лакове. Да, ето ги отгоре са цветовете. Защо само 3? Бяха повече на снимката. Може би другите кутийки. Отваряме тази. Тук има още. Още цветове. Поръчах си тъмни цветове. Аз по-харесвам тъмни. Това база, топ. Мисля, че няма праймър. Праймър ли се казваше? Нещо такова беше. Праймър. Някой да ме поправи, ако греша. Още цветове. Ама са много мънички, 7 мл. Ето ги. И още едно. С още цветове. Топ. Я да отворим един да видим поне. Айде и този. Не знам дали се вижда хубаво. Та сега ще пробвам и да се лакирам с тези. Някой ще си избера. Това едното е за матирано. Да, за матиран топ и за обикновен. Добре, ще видя кой ще си избера. Та малко ще ги подредя сега и започвам. Добре, нека първо си махна моя лак. Ако сте професионалист, моля ви, не ме съдете. Не ми се сърдете, така да го кажа. Просто съм напълно начинаещ това нещо и го правя ей така. Та сега ще си изпиля ногтите отгоре. Започвам. Не знам така ли се прави. Мисля, че така правеше маникюриста, на които ходих. Изпилява плочката отгоре. Искаш ли твоите ногти да оправя? Не? Какво е? Искам само лака. Това е лампа, на която се слага и така ръчичката и тя светва. Такова. Само, че трябва да го включиш. Мам, нямаме такова. Виждаш ли? Мам, нямаме такова. Просто те са с принцес. Да, знам. Какво е? Ами аз половината неща не ги знам какви са. Имаме китикат. Ето баща ви знае. Нямаме китикат лаката. И проверих, че ми трябва праймър, който го няма тук. Сега ще ги правим без него. За следващия път ще си поръчам и ще го направя както трябва, но сега ще използвам само бейс, после гел лак и после топ. И това е. Така, продължаваме. Избрала съм си този цвят и започвам. Значи първо трябва да сложа бейс. Доколкото гледах, слага се бейс, слага се на лампата и след това се слага лака отгоре и след това пак на лампата. Всъщност всеки път, когато си слагаш лак, си го минаваш през лампата. Сега ще видим с моите ногти какво ще стане. Така. Много са малки тези, със сигурност трябва да си поръчам и още едни бейс и топ, защото тези са 7 мл и са много малки. Пускам ги за 60 секунди. Лампата ми не работи. Така.
ръка. О, пари! Да, усеща се. Пускам ги за още един път, защото мисля, че не е готово. Не знам по колко пъти трябва да се стои. 90 секунди, може би, не зная. Пуснах за още 60 и ще видим дали ще са готови, но ми се сториха, че не са. Така, сега започвам с лака, като си избрах ето този. И започвам с него. Ето го. Не знам дали се вижда добре или изобщо колко се вижда. Нищо не взех. Ето го. Ето ги, само от едно нанасяне. Не съм слагала втори път. Трябва да сложа и топ и са готови. И ще си направя и другата ръка. Сложих и топ. Сложих обикновения, с който си остават така блестящи, лъскави. Този мат ще го пробвам друг път. Сега да видим, като завърша как ще са. Разглеждах снимки и изобщо писах в Google да видя последователно как се слагат нещата и пише, че първо се слага бейс, после се нанася гел лак, но се слага два пъти, се повтаря. Аз сложих само един път и след това е топ, но и мисля, че един път също е достатъчно. Ще направя и другата ръка и ще покажа и двете ръце. Току-що лакирах и другата ръка. Пускам я и нея. И съм готова. Ето е тази. Не знам дали се вижда добре. Като са готови, ще направя по-хубави снимки и видео и ще видите. Няма как да е професионално и да е за колко беше 11-13 паунда. Това е. Ще видим колко ще издържат. Ето го и крайния резултат. Доста съм излизала отстрани, но това е крайния резултат, като за първи път и като за толкова ефтино. На мен ми харесват. Ще видим сега колко време ще издържат. Дали ще изкарат поне една седмица. Надявам се да ви е било интересно. Чао от мен и до скоро!